искам да се спра. С този закон, с тези действия, господин председател, както е заглавието на закона, се позволява държавата директно да се меси в дейността на вероизповеданията в България. Защото в трудни моменти, какъвто Чуков, е в момента... Аз много се извинявам, обаче, вие в момента обсъждате... Бихте ли ми обърнали внимание? Точно за това говоря. Бихте ли ми обърнали внимание, господин Чуков? За момент само кратко, ще ви прекъсна. Едно изречение. Това, което вие... Вие ли ми давате едно изречение? Да. Защото времето ми върви, господин председател. Това, което вие обсъждате в момента, ще го видим по-нататък. Добре, позволете ми да законодателната част. Позволете ми да завършете, но защото... ви моля единствено и само върху наименованието защото... на закона. За действията говорим. Структурата на изказването четене... ми трябва да е друга, а първо спорвате наименованието на закона. Ама повече от едно изречение, вече сложно състанно стана. На първо четене тук от тази трибуна бяха изречени думи, които не трябва да се изречат. Думи, грозни думи, които светото причастие беше отречено. Това е свето таинство. Това не трябва да се прави с този закон. И тук казвам, че вероисповеданията в България имат право да извършват своята дейност. Както за православното християнство, така за юдаизма, така и за мюсюлманите. Не, господин Чуков, аз се извинявам, добре, давам си сметка всичко какво говорите. Не бих могъл да ви позволя да отмествате темата от наименованието на закона. Вие имате възможност добре, в последващи обсъждани добре, и разглеждани да от Народното тогава. Събрание. Няма да ви накажа, ще ви отнема думата. Но добре, ви обяснявам защо ще го направя. Защото вие в момента не обсъждате, както е обсъждам, господин председател. Добре, времето върви. Наименованието. Но, господин моля председател. Ви, тези ваши разсъждения добре. Да намерят място там, където трябва да бъдат по правилник. А именно, членовете обсъждат и както е вероисповеданието, така и мерките и действията, които ще бъдат предприяти. Господин председател, моля, завършете. Парламентарната практика е такава и квесторите прекрасно я знаят тази зала, ако трябва сменете си местата с някой от тях, че на второ четене по наименуването на закона се правят политическите изказвания. Изказвания, които засягат целия закон. И това, което имам да кажа, засяга целия закон и засяга и българския народ, защото се надявам, че всеки трябва да се даде сметка и си дава сметка, че това ще засегне всеки един в тази зала и всеки един, който живее в България. Тези мерки, които предприемаме. И добре, ще завърша само с това. В качеството си на мирянин се обръщам към Българската православна църква. И каква връзка има сега Българската защото православна църква? Защото това обсъждаме, господин председател, защото утре храмовете ще бъдат затворени, защото ще бъдат приравнени на магазин Била, където на празника на празниците ще трябва да се стои през 2 метра и ще чакаме на опашка за молитва, и така ли? Този закон това отваря и не съм съгласен с това. Не съм съгласен с нападките, които се отправят към православната църква и религиите. Благодаря ви, това не съм съгласен, господин председател. И това благодаря трябва ви. Да бъде прекратено и това трябва да бъде спряно. Не ме плашете, господин председател. Георги Пирински са плашен тук на тая трибуна. Къде е Георги Пирински сега? Не? Ходи си някъде там, си действа от тях. Така, репресия естествено, че ще има. Трябва да има и ограничения. Да, трябва да има съобразение, трябва да има ограничения. Обаче те да не са за сметка на религиозните чувства, на религиозните вярвания. Нали сме християни? Нали сме толерантни? Ето, казвам ви, това засяга и християнството, юдаизма, мюсюлманите засяга. Ние като православни християни на празника на празниците, като отидем в църквата, какво? Някой полицай ще дойде и ще каже, айде, ако обичате, приберете се вкъщи, проследете го по телевизията, така ли? В трудни моменти, хората се обръщат към религията, към вярата си, независимо каква е тя. Те се обръщат към вярата си и така 500 години сме се запазили, ако щете. Не може да се сравни вярата ни, храмовете се сравнят България с магазин Била и където чакаме на 2 метра един от друг. Красимир Каракачанов да излезе с чатичка. Не може по такъв начин да подхождаме към нещо толкова важно и толкова сериозно. Господин и за това, Чуков, господин председател, излизам тук и настоявам тая врата да не се отваря. Защото по този начин се отдалечават хората за от Бога. Начинът, по който се и това отнасяте, е недопустимо.